27 декември православния свят се прекланя пред делото на свети Стефан Първомъченик. В народния календар денят е отбелязан като Стефанов ден. Благослови, душе моя, Господа, благословен еси, Господи. Благослови, душе моя, Господа, и вся истота моя, имя святе Його. Благослови, душе моя, Господа, і не забувай. На третия ден след Рождество Христово църквата чества деня на свети Стефан Първомъченика. Той е една от първите жертви на християнската вяра сред седемте дякона, избрани да се грижат за домакинските работи на християнското общество. Обезпокоени от нарастването на броя на християните, членовете на съвета на юдейските старейшини влезли в спор с Стефан, но не устояли на духовната му сила и мъдрост. Затова настроили народа срещу архидиакона, като го обвинили, че хули Бога и Моисеевия закон. Разярената тълпа го изкарала извън града и започнала да го бие с камъни. Но въпреки това Стефан коленичил и преди да издъхне се помолил за тях с думите: Господи, не им зачитай този грях. Това се случило през 37-ма година. Тялото му било оставено на зверовете и птиците. Според преданията, единствена Богородица наблюдавала мъченическата му смърт и се молела за него. През 5 век част от мощите на свети Стефан са открити чрез видение, което получил един свещеник и поставени в Сионския храм в Ерусалим. Владиката вчера дохождаше с плът, а днес рабът излиза от плътта. Вчера царстващият с плът се роди, днес рабът с камъни се убива. За него и умира първомъченикът, божествения Стефан. Здравейте, уважаеми зрители! Денят на свети Стефан, 27 декември, е последният църковен празник през годината. Със Стефанов ден, образно казано, се затваря кръга на старата година. Как народът празнува Стефанов ден, предстои да научите в следващите минути от днешната ни среща. Останете, да сме живи, да сме здрави! Като на почти всеки народен празник, и на Стефанов ден се реди специална трапеза. Тя естествено се определя от сезона и наличните през това време на годината продукти. Свинско месо, кисело зеле, трошии. Приготвят се и различни видове баници. Време е за първото фолклорно изпълнение за днес, затова ще продължим по темата веднага след него. Стефан, мама, си дома живе, дай ми, мамо, кончето, гледай го да вланди свего, кончето да ми дам, кончето
пивали, мамо, пивали, пивали, приличали. Една от традициите на Стефанов ден е да се ходи на гости. В някои райони на България младите семейства отиват на гости на своите кумове, кръстници и родители. На други места от този ден започват празниците в чест на мишките. Строго се спазват забраните, характерни за мръсните дни. Според народните вярвания, през тези дни жените не бива да метат, да предат, нито да мият косите си. Смята се, че при неспазването на тези забрани, прегрешилите ще се разболеят от лоши болести. Но нека сега да не мислим за наказания и болести, по-добре да насочим вниманието си към ето това хубаво танцово изпълнение. Хладне мина, а я нищо не съм сработила, ни съм лупо малко добра жива, ни пиперу съм си навадила.
днешната ни телевизионна среща, приятели, е последна за този месец и за тази година. Ето защо за последно ви припомням декемврийския въпрос. Как ще продължите поговорката? Бог помага, ала... А. Бог помага, ала никой не забелязва. Б. Бог помага, ала в кошара не вкарва. И В. Бог помага, ала какво от това? Отговорите ви на загадката за месец декември очакваме на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27, за да сме живи и да сме здрави, както и на телефон 062-62-34-64 или на имейла на предаването dzdz@abv.bg. Срок за отговор имате до края на декември.
27 декември имениците са много. На този ден празнуват всички с имената Стефан и Стефка и производните им Стефи, Стефанка, Стефания, Стефани. Празнуват и Стамен, Стамена, Станчо, Станимира, Станислава, Стоян, Стояна, Стоимен. Статистиката сочи, че Стефан е сред най-разпространените имена в България. В превод то означава венец. Затова на този ден празнуват и Венцислав и Венцислава. Честит празник на всички именици! Музикалния поздрав към имениците на Стефанов ден, сега ми остана да ви кажа само, че следващата ни телевизионна среща ще бъде на 1 януари, когато е връх Нова година и Василев ден. Ще ви подготвим подобаващо народно веселие, каквото му прилича да бъде на сурваки. Пригответе сурвакниците от сега. До среща, точно след 5 дни, приятели! Постилам шарени черджи, далека шливе.
Thank you.